Защо съвременните мисии на НАСА само обикалят около Луната, но не кацат на нея? Здравейте, аз съм Светли от Космос БГ, а днес ще си говорим за завръщането на НАСА към Луната. Първоначално това ще стане с роботизирани и след това с пилотирани експедиции. Но тези от вас, които са обърнали внимание на вече съществуващите мисии, със сигурност им е направило впечатление, че те само обикалят около Луната, но не кацат на нея. Защо това е така? Не, отговорът няма нищо общо с популярните конспиративни теории. Било то, че астронавти никога не са кацали на Луната, било то, че са намерили там нещо, за което НАСА не иска да ни каже. Става въпрос за една съвсем прозаична причина. Политика. 10, 9, 8, Програмата за завръщане на човек на Луната започна през месеците след катастрофата на совалката Колумбия. Много време мина от тогава и малцина си спомнят, но преди трагичната смърт на екипажа на Колумбия, НАСА нямаше никакви планове за лунни полети. Всички усилия бяха насочени към строежа на Международната космическа станция, а Американската агенция се надяваше совалките да летят до 2020 година и дори след тази дата. Но трагедията с Колумбия промени всичко. След повече от 20 години експлоатация и две катастрофи стана ясно, че совалките си отиват. Съвсем естествено бе поставен въпросът какво следва, а консенсусът сред космическата общност бе, че совалковата програма е скучна заради безкрайните обиколки в ниска околоземна орбита. Макар че всяка космическа катастрофа нанася имиджова щета за щатите, никой не предложи сериозно пилотираната космическа програма да бъде прекратена, но ако астронавтите ще летят в космоса, нека поне да имат смислена цел. Така в хода на втория мандат на президента Джордж Буш младши се появи програмата Съзвездие, която включваше строежа на две ракети Арес-1 и Арес-5, на космически кораб Орион и на лунен модул Алтаир. Програмата бе изключително амбициозна. Тя трябваше да осигурява първоначално полети до Международната космическа станция след пенсионирането на совалките, а след това да е в основата на усвояването на Луната. Но колкото и амбициозна да бе, програмата имаше един съществен недостатък. Тя бе твърде скъпа, а Конгресът не желаеше да задели необходимите за нея милиарди долари. Към края на последния мандат на Буш бе сигурно, че следващият президент на щатите ще прекрати Съзвездие, което и стана. Барак Обама бе много интересен кандидат за президент преди неговото избиране. От всички претенденти, републиканци или демократи, той беше най-негативно настроен към космическите програми и единствен искаше цялостното орязване на бюджета на НАСА с цел финансирането на образователната му програма. Но тъй като имаше малка преднина пред останалите номинирани от Демократическата партия, а после и пред републиканеца Джон Маккейн, той трябваше да смекчи позициите си предизборно, тъй като имаше нужда да спечели подкрепата на щата Флорида. Вече като президент, Обама беше по-умерен по космическите въпроси, но все пак първата му задача бе да назначи експертна комисия, която да установи какво е текущото състояние на програмата Съзвездие и след като комисията констатира очевидното, а именно, че програмата е твърда скъпа, просто я прекрати. В интерес на истината, Обама, дори и да не е космически ентусиаст, свърши нещо изключително положително. Прекратявайки работата по ракетата Арес-1 и прехвърляйки отговорността на превоза на астронавти към МКС върху частни компании, той отвори пътя към успеха на SpaceX. Действително днес фирмата на Илон Мъск безпроблемно вози астронавти към космоса. Но в други отношения космическите политики на Обама претърпяха крах. Прекратяването на програмата Съзвездие доведе до гнева на мнозина конгресмени. И ако сте слушали внимателно видеото, вече сте си задали въпроса: как така? Нали Конгресът не даде пари за Съзвездие, защо сега конгресмените мрънкат? И отговорът е, че конгресмените никога не са се интересували от това дали ще се завърнем на Луната и дали ще полетим към Марс. Те просто са се интересували от това дали Съзвездие, програмата Съзвездие, ще доведе до създаването на работни места в отделните щати. Конгресът в крайна сметка успя да се наложи по някои въпроси над Барак Обама. Работата по космическия кораб Орион продължи, но не и тази по лунния модул Алтаир, с което стигаме до основната причина, защо НАСА днес не каца на Луната, а само обикаля около нея.
Но да се върнем към времената преди 10-15 години. Тогава Обама искаше да се дистанцира от предшественика си Буш и вече в хода на мандата си реши да постави нова цел за НАСА. И това не е Луната. Нека да чуе внимателно каква е тя. НАСА започна своята инициатива за изпращане на човек към астероид, но тази инициатива претърпя интересна еволюция през годините. Първо това включваше пътешествие към астероид, но това се оказа прекалено амбициозно, защото астероидите са далече, защото НАСА няма ресурсите да поддържа толкова продължителна мисия, траеща месеци и години. След това се стигна до идеята един астероид да бъде взет от астероидния пояс и довлачен някъде до орбитата на Земята или Луната, и в последствие тази идея претърпя допълнителна еволюция и се заговори просто за взимане на скала от астероид, която да бъде докарана някъде в окололунна орбита и в последствие изучена от астронавти. Това, което виждате на тези кадри, е концепцията за мисията на НАСА за пренасочване на камък от астероид в нейния окончателен вариант, включващ роботизиран полет до астероида, прихващане на камъка и доставянето му в окололунна орбита. След това изстрелване на кораба Орион към окололунната орбита и накрая астронавтите на Орион събират проби от астероидната скала, които да доставят на Земята. Отново обръщам внимание как концепцията на Обама еволюира в началото на миналото десетилетие. В отрязъка от неговата реч, която ви показах в това видео, бившият президент говореше за полет към астероид като междинна спирка към Марс. Тази мисия се оказа твърде сложна за тогавашния бюджет на НАСА и вместо това планът се измени до взимане на астероид и доставянето му в орбита около Луната, където да бъде изучен от астронавтите. И накрая стигаме до окончателния вариант, просто взимане на скала, която да бъде закарана в окололунна орбита, откъдето да бъде изучен от астронавтите. Но кому е нужно това? През септември 2023 година роботизираната мисия на НАСА Озирис Рекс се завърна на Земята след пътешествие до астероида Бену с проби от него. И тези проби вече биват изучавани на Земята. И то от учените, без астронавти. Сега можете да се сетите, че мисията за взимане на скала от астероид и изучаването й в окололунна орбита бе обречена на прекратяване от следващата президентска администрация, тази на Доналд Тръмп. Focus America's space program on human exploration and discovery. It marks an important step in returning American astronauts to the moon for the first time since 1972 for long-term exploration and use. This time, we will not only plant our flag and leave our footprint, we will establish a foundation for an eventual mission to Mars. И така, през 2017 година бе положена основата на програмата Артемис за завръщането на човек на Луната. Но към този момент обаче Доналд Тръмп имаше важна преднина. НАСА вече беше отбелязала съществен напредък. Космическият кораб Орион беше завършен, а ракета-носител Space Launch System на прага на завършването си. За съжаление, от цялата програма липсваше един компонент – лунният спускаем апарат, тъй като работата по лунния модул Алтаир бе прекратена години по-рано от администрацията на Обама. Така че единственият шанс за първите мисии от програмата Артемис, които включват Артемис 1, която летя в края на 2022 година и кадри от която виждате сега на екраните си, както и Артемис 2, втората мисия от програмата, която очакваме в близко бъдеще, е да летят само до орбитата на Луната, но те няма да могат да кацнат на нея. Именно това е истинската причина, поради която НАСА днес обикаля около Луната, но не каца на нея. Противоречащите си политики на различни президентски администрации оставиха агенцията без критично важен хардуер. Работата по пилотираните спускаеми модули започна късно. През 2021 година НАСА избра SpaceX да построи модул за кацането на мисията Artemis 3 на базата на проекта Starship. За тази цел на фирмата на Мъск бяха връчени $2,9 милиарда. А през тази година агенцията избра Blue Origin като резервен вариант. На фирмата на Джеф Безос бяха дадени 3,4 милиарда. Разработката на модулите кипи, но ще отнеме години. Вероятно човек няма да стъпи отново на Луната преди 2026 година. Даже по-реалистично е да очакваме следващото пилотирано лунно кацане в края на десетилетието. А до тогава ще имаме пилотирани обиколки около Луната.
Междувременно НАСА финансира няколко по-малки фирми за безпилотни лунни кацания. Накрая искам да спомена и за още една причина да няма лунни кацания. Говоря за самата необходимост от обиколки около Луната. НАСА се завръща на Луната, да, но това не става както е било по времето на програмата Аполо, т.е. да се изпълни политическа цел и след това програмата да приключи. А целта е трайно усвояване на така нареченото цислунарно пространство, на орбитите от Земята до Луната. Това пространство трябва да бъде добре комерциализирано, а също така заселено. Ето защо Американската космическа агенция вече строи с партньорите си по проекта МКС без Русия модулите на така наречената станция Gateway. Gateway, която виждате на тези илюстрации, е логичното продължение на проекта МКС. Тази станция ще бъде построена в орбитата около Луната и се очаква да предлага транспортни услуги, не само до лунната повърхност, но и към Марс и други цели в Слънчевата система. Ако ви е харесало днешното видео, не забравяйте да се абонирате на каналите на Cosmos.bg в социалните мрежи или можете да подкрепите с дарение чрез ePay, PayPal или Patreon. Довиждане от мен.